Здравейте хора, днес ще поиграем малко... Днес ще поиграем малко Slither.io. Вторият епизод, на първия не говорих, на този вече говоря. Нека си дурен скинче. Ей, това на кейф, не знам що. Така. Така. Нека да почваме. Играем на High Quality. Rect. Той печага вече в историята, записане на клип на видео. Така. Просто някой от двамата трябваше да умре и това нямаше да съм аз. То споки той. Така, да не се занимаваме много с малките, да гледаме на по-големите. Ето като на то, той беше супер нобар, в смисъл той и той. О, не, този няма да ме заобгореди, ако иска това да направи. Защото като цяло, ето Free Food. Но не успя да го взема. Тук да си хапнем малко. Извиняйте. Така. И това манинкия ни уби, защото сме многове. О, това е най-хубавия фарм, който може да има човек. О, още по-хубаво стана. И... Fuck you, игра! Ай, стига съм показали тези рекони, бе. Съжалявам, ако е малко лошо качеството на това клипче, но... Просто... Не знам, пробвам различни настройки вече. Така. Да намерим някой големичък. Но не говорим за тези, които са на първо място. Така. Да. Той е твърде голям. Ей, този бихме убили. Или ето този. Ей, този. Така. О, той е бял, много макив. Няма да го трепя. Може би. Демон. Come here, my friend. Рам-па-пам-па-пам. Така. Не! Бях толкова близо да убия този бич. Фък. Така. Както може би залезете, ето тук е малко късно. Можем ли да пробваме да убием и той? О, може да се пробваме да убием и по-голям. И го убихме, защото сме прото. Така. Вързани. Окей. Окей. Се в моя капан, моят момче. Не! Как може така да се наиграя? Аз гледах се настрани, шит. О, майко. Фък. Тъмън пак малко да ми върже. Миналото клипче пак така да ми върза два пъти след това рип. А което няма да скача, понеже много лош качество беше. И нищо не направих. Уау. Не мога да го взема, защото не мога да... Спринтвам. И да, перфектно просто. Не знам, що го направих. Няма значение. Така. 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 Free food. Thank you, my friend. More free food. Thank you, more, my friend. Oh, more free food. Thank you, more, my friend. Oh, more free food. Thank you, more, my friend.
О, той ще го затворим ли? Да. Окей, тук ни върза определено. Така. Така. Определено ни върза. Просто няма да се лъжим, че е скил или нещо подобно. Просто ми върза. Така. Продължаваме. Така. Добре. Рекламка. Ей. Най-хубавото нещо, което може да се случи. Не искам да ходя при тези малките. Ой, това го искам. Мерси. Това беше бързо. Окей, взехме си малко. 3000 маса ми добре. Смятам да се дръпна малко. Така. Така, и те ще сети да спринтва. Това е мой. Явно не е мой. Но някой ще се блъсне с мене. Окей, явно никой няма да се блъсне. Така. Кокс. Така. Така, free food. More free food. My friend. Така. 4000 мас. Приемливо. Не, няма да ходим там, понеже те всички ще отидат там. Няма смисъл. Та, още не сме в косацията. Който е малко садно. Нали садмати още нещо. От тук няма да ходя, защото манинките ще ме прецакат. Затова няма да спринтвам. Ето, нагло дупе, кръфак. Добре. Сега толкова успеем да го заобиколим. Не! Как можах? Окей. Това беше за всичко.